Хора, аз съм Марто, това тук до мен е Ивака. Не ни виждате, но... Не ни виждате, но ние ще говорим за Фавиол Сефери. Днес ще говорим и ще разглеждаме видеоклипове на Фавиол Сефери. Страницата е много забавна. Кой искаш първо да видим? Не, тук има Мисти Гро. Няма заглавено. Нека да го видим. Направо ги опивам, пръскам. О, брат, какво клип там? Чакай, брат. Жената има запис. Какво можем да кажем за това, нали? Точно така. Чува са водата на туалетната. Това е симулация, хора. Да намалим малко звука, че... Как мисля? В повечето случаи, може би при вас, ще се получи. Да, ама аз съм мъж, защо не ми се получава? Тихо е! Значи този клипче не е много забавно. Бих казала аз. Ще се получи така, че при вас може да излязат. Добре. Това е много топ. Мисти Гро? Да. Добре. Здравейте! Здрасти. 3 курорта на българското Черноморие са заразени От какво? с мазут. И ние не трябва да ходим там. Да. Това е въпрос на личен избор, но... На мой избор е казано. Значи... Омага, брат. Добре, кои са тия 3 курорта според тебе? Не знам. Айде да продължим. Когато някой чуе нещо подобно по телевизията, ще си направи ли резервация в тези 3 курорта? Щом ти му кажеш, ще направи? Отговорът е... Аз бих си направил, брат. Да, и аз бих направил. Добре. Морски курорт. Да. Не. Да. Защото вече са чули, аз лично щях да си направя вчера за една секунда. А за една секунда остотната ли го отмени, бе? Мале, тая е много добра, хора, каме. Чакай. Значи, гледа нещо по телевизията и точно в този момент, докато гледа телевизия, си прави резервация. И точно те казват нещо и тя на секундата щяла да натисне копчето за резервация. И не го натисне. Значи, Тя има много очи. С един ти гледа телевизия, с други ти гледа оттам, где ти резервира. Според вас, къде е резервира? Резервация в един от тези курорти, Те? но нещо ме спираше, И? не знам какво, и не си направих. Ама нали? И днес Чакай. Нищо е спира, брат. Нищо Какво ли спира. да отиде на почивка? Сигурно няма пари. Няма пари. гледам новините и виждам как ме предупреждават за нещо, което трябва да знам. Кажи какво е това което нещо? също мисля, че е сериозно. Тогава, както се сещате, остават други курорти, на които Да, и ти не си резервираш, защото мислиш, че има нещо заразно, нали? Сега, виж как гледа, брат. Да. Там до нея сигурно има някой опасен такъв. Нещо и казва, нали, засегнал се. Сигурно сега ще трябва да се прави резервация, сигурно в Да, в момента гледа телевизия. И проверява дали има заплахи и такива. Малко лоша реклама за тези 3 курорта и особено когато ги кажат по новините, когато гледат цяла България, никой няма да отиде там след... Между другото, аз да ви кажа, аз това нещо не съм гледал по телевизията. Да се знаете, аз принципно, нали, не съм малък човек, гледам телевизия, гледам новини и не съм чувал за такова нещо. Бе, може да го казала, ама чакай. Според мен тя се измисля. Може. Такова нещо. Много е лесно явно в България да се направи лош пиар на определени курорти, да се Едно беше резервация. Продажбите към него. Както се случи с Гърция. Добре.
Значи от... Здравейте! Не трябваше. пак. Значи, от този видео не разбрах. Кои са тия 3 курорта? И каза да им прави реклама, като каза... Че тя прави реклама. What the fuck? Ето и искам го вие според тя. Искаш ли? Добре. Чакай. Не. То е за лоши хора. Ето е моето. Кое? Добре. Искаш ли да ти кажа, Искам че да. те напускам? Чакай. Искам да ми кажеш, да. Много силно хора. Не казвай това. Няма да мога да го преживея. Аз съм го преживял. Твоите лъжи ме убиват. Всеки път, Ма аз съм жив. аз се надявам. А пък ти Добре, извинявай, прости ми. Защо? няма. Няма. О, тук в момента видяхме жената как отряза мъжът. Да е жив Добре, и здрав. както искаш. Как ти? Почва да свири музика. Чакай, сега сигурно ще плаче. Тя сега сигурно ще почне. Да. Почва. Почва се, да. Моля да ме запознаете с дилъра. Дилър. Летът разчупваш сърцето. Гледаш нагоре към небето. Какво ли виждаш там, където греят звездите на полето? Защо си вече те отчаян? Защо си вече? Чакай. Правим лоша реклама, хора. Тук без музика дори? Добре. Не, просто нищо сам. Да. Намерих... Не. Да, хейт му насетих се едно. Тази жена ни е На бивша всички мои приятел. приятели в момента, ако ме гледат, Да, гледам те. че днес ще ги очаквам да ми дойдат на Да рождения ми ден. дойдат. Поканвам ги. Идвайте, ма. Ако искат да заповядат, Идваме. всичките, ако сега ме виждате, искам да Виждаме те, заповядате да. на рождения ми ден. О, братко. О, чакай. Всички да ми дойдат. Да ще дойдем. Ще се дъхаме. Ставам на 18 години, ако искате заповядайте. Изглеждаш като 30. С подути бузи. Къде беше? В студентски град, ще има музика жива. Ма къде? Няма да имате проблеми никакви. Ако искате Чакай, в момента аз гледам отзаде, че е в някакво Село. село, в някаква махала и ми вика елати. Квартал Левски. И тя в София ли са? Да, Според бе. тебе. Ти къде? Мърдава се Левски. Къде? Цигански квартал. заповядайте, бъркам. ще има какво вие решите. Ако искате заповядайте, аз нищо друго нищо не мога да кажа, просто я поканвам. Да. Ако искате, елате, ще има Аз ви каня, ама вие ако искате да елате. Не, всъщност май има смисъл. Има, да, има смисъл. пиене, ядене, какво искате това? Ще има Аз мартини и предимно такива неща. съм яден. Ако искате, заповядайте. Ставам точно на 18. Точно. Може плюс-минус 2-3 години. Сигурна ли ще ставаш на 18? Аз не съм сигурен. Аз си мисля, Те че с си на подути бузи 30. изглеждаш много зле. На 30-40. 30-40, макс. 50. 50, да. Няма никакъв. Няма да вълша, няма нищо. И сега даже ще имам на фризьор да ми оправя даже... Чудно ми на... Как се изхранвали това момиче? Отде толкова с храна е, хора? Виж, тя вика става на 18, значи се на 17, на ето ти било минало преди колко време това не ме интересува. Месец, май, да. Месец. Да кажем. Значи тя е била на 17, като е правила това. И погледнете какъв огромен човек. Просоя, че в момента тук и те... Това е лайф, нали? И виждаме не само знам. главата. Главата я виждаме и тя главата е колкото моето тяло. Завиждате. Един ден ще го покажа. Това е огромно лице. Косата, тия неща и до вечера ви чакам. И ние Няма да имате никакъв проблем. Да, Ще бе. дойдем, да. Чакам да дойдете. Ако Ще чувате дойдем. в момента това, ме гледате некои от вас, ще е добре. Ще... Ама като не те гледа, смисъл ще е добре. Няма ли да е добре? Смисъл как? Аз нищо не можех да разбера. Ма както и да е. Ай, Стевки!
Какво каза? Най-стевки. Тук си вика моята братовчетка, сега ще дойде да ходи с мен до фризьора и ако искате да заповядайте и вие, ще ви чакам, ще има жива музика. Ако искате да заповядате, аз ви каним, па вие заповядайте. Тя казва, нали? Аз чувам на фризора, ако искате елате и вие, ще има жива музика. Чакай, то аз имам време за постригване, брат. Айде да ходим. Ма то мина. То мина. То ще има жива музика. Чао, това е всичко от мен. Довиждане. Довиждане. Добре. Ботка. Ей, това е нещо. Ей, здравейте! Здрасти. Как сте? Не сме добре. Hello, how are you? Okay, it's от Джунгута. Did you see Джунгута ли каза? Идвам джугата, бах неандерталец. Да, аз съм го реактирал с такова. Ядосан. Ядосан, защото се подиграеш с българската музика. Ама, нека го видим. beautiful Bulgarian lady? I say, Yashmi Kuga. Оле, брат. Negos Gulam Kur. Е, така се подиграва. Той е подигравка, хора. Гледай, те панталоните му по-черни, не са по-черни. Не, аз го махам, че се ядосам, брат. Бих видяла и ти, ама не. Ай, надолу нещо, което изглежда яко. Ей ти. Добре, ай. Hello, my Здрасти. name is Mistigova Иво, and я привеждай. I am from Аз не Bulgaria. мога, брат. I have a Аз problem съм в with България, имам някакъв проблем. Нищо такова, брат. Де я знам. my page Не знам какво е. because Хора, I have ако някой знае поне, не сме толкова добри по английски, пейдж какво значи? Пейдж. В смисъл, той е до... Ама аз забелязвам, в смисъл, аз не съм толкова добър, ама виж как ще го върнем от начало и ще забележиш. Ти едно го учила на Езус. Да, бе, се едно, че го чете от някъде и се забавя всяка сръчка. Hello. Сигурно Винета Иванова е учила на български. Гледай, забележа. Hello, my name is Mistigova and I am from Bulgaria. Видя ли как запъва и говори? I have a Май го problem ти, че му мръзна да ми говоря английски, да не разбирам нещо. and I am wondering why Добре. О, ето и при китайците. Ти съм... Федерат. Ние сме гадни Педераси. педераси. Бати пичите. Ето е Китай, хора. Човек има много педераси. Чакай, бе, брат. Ти смисъл някакъв испанец да ти дойде, брат. И че му кажеш, че си бахти педераси, той ще го повтори. Не слагай ръка. Обичаме Сергей Станишев. Сергей Станишев е тручи, майка. Ние сме супер яки This nigga guy. Диснига гей. Гей. Уау. 13 минути стана клипа. Май това ще е края, ли? Май това ще е края. Да, хора. Хора, тук чао. Може да посетите Сузуки 05. Фавиол Сафери, може да Сафери да проверите така Много хубава страницата. Хубава страница, наистина. И аз бях Ивака, тук гост на Харесвайте Мартин. страницата на Мисти Груа. Има нова песен, хора. Чакай, 2016 майка. Значи ти ще оправим отделен клип за нея. Показваш си. Да. Довиждане, хора. Аз бях Ивакът Гейт, той е Мартин Занчев. Чао.